Здравейте! Благодаря ви, че гледате това видео. Благодаря за вашите положителни коментари, които оставяте под видеята. Благодаря на тези, които се свързват с мен за своите въпроси към Таро. Също и за това, че давате доста примерни идеи за теми. Надявам се така скоро да намеря време почти всяка една от предложените теми да ги поразгледам. Но бъдете търпеливи, благодаря за което още веднъж. Темата, която днес ще направя е какво си отива и какво идва през новата година, която предстои да дойде. Тук след няма 2 дни. Така че, но когато и да се отвори видеото, то ще бъде актуално, без значение за коя година става въпрос. Така, знаете, че това са видеа от общата енергия. Няма как да отговарят напълно за всеки един човек, който ги гледа. Но въпреки всичко може да има нещо и за вас полезно, интересно, което да чуете. Настройте се. Тук ще гледаме общ прочит. Какво си отива и евентуално какво идва през тази нова година. Надявам се да сте добре, да сте изкарали поне спокойно празниците, да сте получили някой друг подарък. Ако не сте получили, вие да сте си направили сами. И това пак е хубаво, защото поне, ако някой друг не ти подари, поне пък ти можеш сам да си направиш и това пак е нещо. Надявам се и новата година така да премине поне спокойно, без някакви излишни драми или притеснения, и на вас също го пожелавам. Може би да не премине така, както всеки един си мечтае, очаква, примерно на някакво място с определен човек или както и да е, няма значение, и да не премине по този начин, както вие искате и си представяте. Аз мисля, че това няма кой знае какво значение, особено пък за тези, които искат да са с конкретен човек заедно, защото по-важно е къде сте с този човек през останалото време. През всичките други дни, пък сега тук на Нова година, дали се е получило, дали не се е получило. Аз мисля, че е доста по-важно цялата картина на нещата, но казвам го да не се отчаивате, да имате все пак настроение, в каквито и ситуации да попаднете, и по празници, и след празници. Винаги да се опитвате да си запазите колкото може така положителното мислене. Добре, стига съм се отклонявала от темата. Също пак ще се отклона, но така се надявам за всички нас новата година да ни донесе по нещо, което всеки един си е мечтал, така да му се случи. От сърце ви го пожелавам, преди да започна да отварям картите и да видим сега какво ще искат да ни кажат картите. Няма да се спира много на какво си отива, какво остава, то така или иначе си отива. А какво предстои, в новата година? То ще предстоят със сигурност и хубави моменти, и някои кофти моменти. Въпросът е колко ще са хубавите, колко ще са кофтите. Няма как всичко да е само хубаво или пък само лошо. Знаете, че природата не позволява такъв дисбаланс. Така че и да ви се случва много лошо, винаги значи ще дойде и нещо много добро. Винаги това трябва да го знаете, това си е закон. Така, нека да видим сега какво ще си отива от... О, супер! От тая година си тръгва може би всичката тази енергия, която е на застоя, в която нищо не се случва. Сега дали в любовния ви живот е било застой, дали в работен, дали в приятелски кръг, няма никакво значение. Или като цяло се чувствахте през тази година, че нищо не ви се случва, няма никакво значение. Всичко това си отива, тази енергия, статичната. Това остава зад вас. Между другото, вие сте успели през тая година да изградите
баланс вътрешен в себе си, да се уравновесите, да приемете ситуациите някак по-леко, да се смирите. Изобщо сте развили много добри устои в себе си и съответно, след като вече сте готови с това нещо, явно ви е било нужно това качество, търпението да го развиете, без значение за каквото и да било, и да бъдете по-балансирани също, да не избухвате и така нататък. Общо взето, развили сте каквото трябва като качество, изтърпяли сте някакви такива моменти на никакво развитие, ако мога така да се изразя. Така че всичката тая енергия си отива, тя си остава в тази година, което е добра новина. Още нещо, което си отива, между другото, обръщам внимание, че големи аркани Таро изкарват. Също си отиват едни безпокойства. Ако във вас през годината е имало страшно безпокойство, психическо натоварване, някои са имали проблеми с нервната система, с безсъние, може би в любовна сфера, в работна сфера, с роднини, приятели, няма никакво значение, просто всичко това ви се е натрупвало и ви е създавало доста сериозен емоционален, психически дискомфорт. Това нещо също си отива. Също си отиват и някакви такива неясноти. Нещо, което е скрито. Може би вече през тая година, която идва, ще ви се изясни картината на много неща около вас. Може би ще ви се изяснят някакви любовни отношения, ще ви се изяснят намеренията на някой към вас. Ще ви се изясни изобщо какво да правите. Без значение в каква сфера, пак казвам. Общо взето, до тук добре, нали, тръгват си всичките. Също някои хора, между другото, ще си тръгнат, ако са развили някакви зависимости, също към нещо, към някой, няма значение. Това също има голям потенциал също да си тръгне, да остане в тая година. Като че ли нещо ще ви просветне, някак си вече няма да сте по този начин, по който сте били до момента, в тая година. Ами до тук добре. Тръгват си общо взето неща, които наистина вече са ненужни. Няма да обръщам повече внимание на това, което си тръгва. Ясно е, че то си тръгва така или иначе. Остава си в енергията на тази година. Сега да видим обаче какво предстои в следващата година, която идва. Всичко може да се очаква от годината, която идва. Общо взето много хора ще предприемат сега нови начинания. Някои ще започнат да учат нещо ново, да се развиват доста, между другото. Ще станете по-амбициозни, по-уверени в това, което искате. Вече ще ви бъде много по-ясно какво искате, какво е за вас, какво не е за вас. Много хора, пак казах, нещо ще се запишат да учат ли, нещо ново ще правят ли, нещо ново. Ще научите нещо ново също през тая година. Но така или иначе ще ви се и наложи да научите нещо ново да правите по тая карта. Като цяло много добра енергия на тая карта. Следващата също движение. Аз казах, че нещата ще се раздвижат. Без значение в каква сфера, нали? Изобщо ние тук гледаме общата енергия, ще се раздвижат нещата. Ще се раздвижат нещата, но всичко това раздвижване на нещата, то е много пряко и дълбоко свързано с вашата нагласа, с вашия мироглед. Защото когато човек е унил, вечно мрънкаш, вечно нещо не му е както трябва, имайте предвид, че при такива хора много трудно нещата се случват. И бих казала, че много тясно свързани сме всички с ситуациите около нас, така че и гледайте така, ако се хващате, че сте много гневни, унили, недоволни, мрънкащи, да го прекратявате по-бързо това състояние. Определено виждам тук голям потенциал за развитие. Изобщо той тук рицар е един от рицарите в Таро, които носят доста и жизненост, и движение, и енергия.
изобщо ще се раздвижат нещата при вас. Нали, може да не е толкова веднага, толкова лесно, но всичко зависи и от вашата нагласа. Трябва да смените вашата нагласа, ако сте много отрицателни и негативни, имайте предвид. Да, нещата не стават като с магическа пръчка, но въпреки всичко, картите казват, че изобщо предстои една нова енергия на раздвижването. Може би тук пътувания предстоят, премествания дори някои хора. Изобщо нещо ново ще научите, което ще е много градивно за вас, нещо много полезно за вас. Така че това не са никак лоши карти. Добре, при някои хора може и дете също да донесе следващата година, дай Боже. При други внучета също, дай Боже, нека да има деца. Също какво ще ви донесе началото на нещо ново, което ще започнете вие. Може би нов бизнес, може и да е нова връзка, може да е преместване, някакво ново начало. Изобщо началото на нещо ново, което има голяма перспектива, това нещо ново да бъде доста стабилно, да може да устоява за напред, нали? Защото пажа е най-ниската карта, но когато е специално този паж, той е доста стабилен. Паж на пентаклите, общо взето добро начало, което има нужда наистина от развитие, в което вие да влагате. Така че при някои хора може и нов човек да донесе в живота, също, нали, който да е на разстояние от тях, нали, да не сте от едно и също място, но като, нали, то си влиза в евентуално потенциала за връзка, нали, който да започне, така че общо взето следващата година аз виждам, че общо взето показва много добра енергия. Много добра енергия показва, нали, в общия спектър. Гледаме в момента. Аз знам, че много хора искат в любовта конкретно да видят какво ще им донесе следващата година. Биха го задали този въпрос. И заради това аз ще питам картите от ваше име в любовта по-конкретно. Тук видяхме, че има перспектива наистина и за връзка, нали, за нещо ново. Също, ако гледаме любовния план, нека да видим обаче конкретно в любовен план какво ще донесе. Ами на много хора може би ще им се изпълни така едно желание, мечта, нещо за което са си мечтали, ще им се случи, може би ще срещнат човек, който е подходящ за тях, човек на разстояние. По звездата мога да кажа, че той е бавен аркан. Звездата е бавен аркан, т.е. това, което ще ви донесе в любовта е хубаво желано от вас. От дълго време вие сте го желали, но то може да не стане сега веднага още в началото на годината, но потенциалът е много голям да ви се изпълни. Може да е да си заживеете с някой, да си имате дете с този човек, може да е да срещнете такъв човек. Изобщо, нали, за любовта говорим. Каквото сте намислили, наистина има голям потенциал да се случи. Тези видеа ги отварят 1000 човека, 2000 човека, така че за всеки един ще си важи там нещо, което си желае да му се случи. Сега, дали ще е с конкретния човек, с който сте или с който сте го намислили, не мога да кажа. Тук става дума за нещо, което вие желаете в любовта. Има голям потенциал да се случи. Възможно е да е с човек на разстояние. Пак казвам, втори път излиза такова нещо. Така че, нали, не е задължително, но пак съм длъжна да го спомена. Тъй в любовта ще ви донесе нещо така желано общо взето, което така сте си мечтали. Сега то може да не се нареди точно по сценария във вашата глава, нали, както сте си го задали от детайл до детайл. Но въпреки всичко ще се доближи, може би, максимално до желаното от вас. Ами, много се радвам, ако нещата наистина така се развият. Добра енергия подсказват картите. Сега, трудностите не са изключени. Мога да питам от какво естество ще бъдат евентуално трудностите, за които, нали, които ще има през следващата година. Някакви решения трябва да се взимат. Трудностите ще произлизат от това, че много хора са нерешителни. Докато сте нерешителни, ще продължавате да имате трудности. Трябва да бъдете малко по-така смели, да рискувате. Това ще е от огромно
значение явно за вас. Без значение какво ще правите, дали в любовта, дали в работата или там с роднини, в отношения и така нататък. Трябва да бъдете малко по-смели, да си вярвате. Това е нещо важно, което картите също го казват. Общо взето, това загатват картите. Няма да ги тормоза повече, да не проточвам и видеото. Наистина ви желая така и от сърце на всеки един така да му се сбъдне поне едно нещо през следващата година, което никак не е малко. Променете и себе си, ако е необходимо. Направете си една оценка и на себе си. И винаги трябва да помните, че нещата около нас са пряко свързани и с нас самите, и с нашето вътрешно състояние. Така че имайте го предвид. Настройката ви трябва да бъде винаги така по-положителна и винаги трябва да се умявате да се балансирате, да не изпадате в някакви крайности, да не сте в ролята на жертвата. Това е най-лошото, което можете да направите, така че такива работи ви съветвам по-добре не. По-положително. Хубави неща показаха картите. Аз, между другото, не очаквах. Оставих да видя какво ще излезе. Аз също съм доволна, мога да кажа това, което виждам. Работа си предстои, неща да се учат. Още има, нали, човек може да се развива до безкрайност. Така че никога не спирайте да се развивате. Учете и нови неща. Тук се вижда, че те ще ви бъдат в голяма полза също. Като изключим и любовния план, нали? Той е отделно. Това е, което виждам по картите. Благодаря още веднъж за това, че гледахте видеото. Бъдете търпеливи. Аз, когато имам време, веднага правя видеа, ще ги качвам. Просто не съм всеки ден тук. Но когато мога, разбира се, не пропускам да качвам видеа. Пък и то не е хубаво всеки ден да сме на картите и да се допитваме до тях. Имайте го предвид. Тази зависимост и към тарото също не е много добра зависимост. Така че ще гледам малко по-често да правя, но имайте предвид, че всеки ден с таро човек да се занимава, да гледа, също не е много добре и не е много хубаво, защото там пък се получават ни други неприятни неща. Така че от време на време може. Продължавайте да давате идеи за теми. Една по една ще се опитам да ги разработя тук всичките за вас, да може да се възползвате и вие от тях. Благодаря ви още веднъж и искам да ви пожелая да бъдете така по-усмихнати, с добро настроение и до нови срещи. Чао, чао!